Много специален поздрав от тати Васил и мама Надежда за тяхните синове Емо и Иван! Тате Васил, с ръце изморени, за вас е живял през всички години. Мама Надежда до него добра, пазеше дома ни с обич в сърца. Двама родители, една съдба, отгледаха с обич своите деца. Емо и Иван, тяхната гордост, две части от тяхната вечна любов. Емо мой синко, Иван мое дете, вие сте всичко за нашето сърце. От първия миг, щом ви взехме в ръце, разбрахме, за вас ще живеем сега. Вие сте силата в нашите сили, ако един ден останем сами, спомена за вас ще топлини. Не искаме злато, не искаме власт, само да виждаме вашата радост. И ако животът ви срещне с беди, помнете, мама и тате са до вас завинаги. Васил ще каже: деца, не се бойте! Надежда ще каже: главите вдигнете! Пътят да е труден, пътят да боли, семейството никога няма да ви остави.